Айде сега. Добър. Айде. Как се... Питай го. Я кажи как се казваш. Къде живееш? На колко си години? Можеш ли да кажеш на коя улица живееш? Да. Кажи я. Браво! А сега ще ми кажеш ли едно стихотворение, където си научил? Аз съм българче, ще ми кажеш ли бавничко? Бавно кажи, аз съм българче. Хайде, давай. Бавно. Седни там и го кажи, хайде. Добре, седни на кончето и го кажи, хайде. Бавно. Марти. Марти. Чай да го спре.